Здравейте, аз съм Шеро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Майнкрафт. Както сте видяли от заглавието, предстои ни един наистина интересен епизод. Не знам и господа, ще играем Майнкрафт, но всички рецепти са откачени. И как по точно са откачени? Ами, съвсем след мъничко ще видите, защото когато се опитам да направя нещо, което всички знаем до сега, да речем един дървен меч или дървена брадва. Ами не, няма да мога, ще ми даде нещо друго. Като цяло всички рецепти са разбъркани и освен това разполагаме с още около 100 други мода, които правят играта наистина нацепена. Та може да ни се пада някакъв извънземен меч, може да имаме атомна бомба или пък дори нещо по-силно, не знам, предстои да разберем. А вие ако искате още подобни епизоди, не забравяйте да шубите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. И нещо, което друго ми хрумва на ум, е, че по принцип знам, че Фокс прави такива откачени епизоди на Майнкрафт. Та, да, напишете ми долу в коментарите, дали желаете да направим нещо заедно. И ако се питате защо съм със скина на монстъра, ами просто поради някаква причина съм си забрал паролата на мой акаунт и ме мързеше да си я сменя. И тъй като на монстъра акаунта по принцип е мой, реших да вляза с него. А, и само да вмъкна, че днес е предпоследният стрим за месеца, като започваме в 16.00, така че не го изпускайте. Линк към Фейсбук, страницата ми може да открите долу в описанието. Така, вземам тези два лога и да видим дали изобщо ще ми позволи да направя крафтинг тайба. Окей, тази рецепта не е пипана. Така, да видим обаче какво ще стане, ако с тези логове направя стикове. Ам. Окей, okay, когато сложа един лок ми дава кофа слава. Ами така, монитор, моля. Какво да не гледам телевизия случайно ли? Да не би да мога да си построя компютър в Майнкрафт. Окей, okay, това е странно. Ами семена ако сложа, няма нищо. Окей, okay, дайте да разбера някой друг лок и да пробвам някоя друга рецепта. Така, мисля, че събрах достатъчно. Чакайте малко така, по принцип се прави... А... Слабче. А сега мога да направя Chainring. Пръстен. Сериозно. мога да го правя топ пръстен? Моля си го сложа на ръката. А. Всъщност. Мога. Ето там. What? Не. Не ми позволява. Да му се не види масло, е за пръстени, обаче не ми дава да ги сложа. Така, ами ако реша да направя трапдор. Лампа. Оле-ле. Аз ви казвам, ще си направя геймерски сетта в Майнкрафт. Добре. Някоя друга рецепта. А, чест мога да направя. Сериозно ли? Отровна стрела. Окей, това е странно. Как мога да си направя кирка или нещо подобно? Цветето ми дава стойка за меч. Интересно. Аз дори сега не мога да я щупя. Тъй като нямам кирка. Вау. Добре, значи трябва да се разровя за цветя. А, с този лок нищо не мога да направя. Ами с останалите предмети, които вече съм крафнал. О, what? Стрелата пък ми дава някаква машина. Интересно. О, what? Леле, майко! Добре. Това изглежда наистина впечатляващо, но нямам идея как се ползва. Хм, ами стрелата? Нищо. А кофа ако поставя? Нищо. И пръстите на нищо. Добре, тук има цветя. Нека ги вземем. Може би с тях ще мога да направя нещо повече. Как мислите? Нека погледнем. О, мога да убия крава. 48 кръв, каква е тази крава, бе? Това е цял бик. Не! Леле, разбяга се! Включи турбомод! Ало! Пенке! Той мирна. Една паржола. И сега не мога да я ползвам за нищо тази паржола, не знам. Нека проверим. Така. Паржолка. Нищо. Цвете. <съква> Какво? Някаква странна мутика. А, <съква> кирка мога ли да направя? Не. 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 А! Видях някакво яйце. <съква> паяк. Яйце на паяк. Добре, а какво мога да направя с тази мутика? Ами ако поставя тук... Ами аз вече използвах и дори да я поставя май няма да сработи. Я да пробвам да направя нова. Така. И сега с тази новата да направя нещо не. Ами ако направя 6 мутики и опитам да ги съединя... Ще стане ли нещо? Не. Ех да му се не види. Така. Нищо поне имам много мутики сега. Ам, гъби! Да вземем тези гъбки и да видим какво ще ми дадат те. Стискам палци за нещо хубаво. Нищо. Стик! Ам... Ако взема дърво сега... Чакайте малко, искам още стикове. Але то се стъмва. Аз съм гладен, трябва да ям тази паржола. Нямам избор. По колко кръв свалят тези мутики? Две. Mm. Е, няма що. То от 100 кръв съм. Това е хубаво, че имам повече живот. Днес това не мога да направя нищо. М ако направя рецепта за меч... Oh! Е, стига да е! Имам вече такова. А вижте, тук имам различни рецепти. Аз чурих това тук за какво е. Я секунда. А, мога да направя фенер. И още един фенер. И това е. Това не го знаех. Oh! Раница? Правя си самолет. Определено ще взема самолета. Така. Раница, олеле! Мога да сложа адски много неща в нея. Да си я сложа на гърба. Аз съм дора изследователката. А този самолет. <съкък> Майко! Ама това чудо работи! Оле, аз летя! Вой! Чакай! Фърлям! Флер! Мога да стрелям? Оле, майко! Искам да кацна! Леле! Ще скоча във водата! Качам! Абе, исках да скоча, бе! Не ми да скоча! А! Майко, открих някакво имение. Стоп, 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 стоп! Какво стана, беше? Ум... Добре, слязох. Мале, това е чудо гръмна. Не знам как успях да сляза в последния момент. Селяни, моля ви се, помогнете ми. Ще умра. Трябва да спя, обаче, спешно. Какво този на този наглата? Малко? Ендърменче? Олеле, защо вратата ви е толкова високо? Ох, трябва да взема един блок, обаче. Айде, че ти тука няма легло. Но има книги. Нека ги взема. Може пък да правят нещо. Кой знае. Добре бе, може ли да няма едно легло? И как изобщо си влизат в къщите тия хора? Азам. Ето! Той спира земята! Ало! А! Загубих селото. Чистито. Ето натам е. Добре, че мога да има мини мап, че иначе не знам какво ще тях да направя. А дава ли ядене? Не. Не. А, дава нещо, бе. Кенди Флауър, който свети, интересно. Тук има още една къща. Нека погледна. Може пък тук да има и някое друго легло. А то е цяло село тук. Защо са празни? Няма легла. Доста интересна кула. Майко, ама то е огромно. И няма легла. Диамантен меч. Не мога да повярвам. Тази паяжина какво прави? нищо. Окей. Okay. Книга, нищо. Роза, ам... Дуал рот. Нямам идея това за какво се ползва. Secret Pleasure Plate. Това съм го виждал и преди, ако не се лъжа. А! Блок. Ясно. Той е като хамелеон. Това е много яко. Харесва ми. Добре, какво друго можем да вземем? Това... Лъки блок! Няма да коментирам! Писта ми! Две минути не може да се оцелее. Аз си викам, сега ще ми дава някакви супер нацепени неща, като играя. Заради това, че рецептите са такива. Това братче... че... Само самолет, който даже разбих. Пише ми да изляза с лая, то реално се слизаше с шифт. Както по принцип в Майнкрафт. Изобщо не се усетих? Ам, Гадже? И още едно гадже, две гаджета в Майнкрафт. Уууу. О, не, паец. Дега тука. Дега гаден паяк. Още едно гадже, здравей. Гадже, пази ме! Гадженце! Пази ме, моля си, тези искат да ме убият. Така, О, стълби. А, моля, веж този звук. Монитори такова. Лава. Кърсов дет, о, не, това не искам да го правя със сигурност. Ам. Лампа. Душ. Ай, ще си направя един душ. Ай, така. Тихо бе. Самолет, о, не, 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 не искам самолет. Ето, слагам ви на вашите прекрасни виниджери. Душ. И даже получих achievement. За това, че се къпя сигурно. О, не, чувам Мендермен. А, какво е това за бога? Скелетън. Гадже, пази ме, моля ти се. Какво? О, не, има тук ли? Как влезе? Какво е това? Въй, няма да коментирам. Ако не успя да се скрия някъде, където има легло и после да ме върне тук, като умра, защото очевидно ще умра още един път скоро. Mm. Също нямате легла, вие гадни вилиджери. Аз тук по-скоро се боря за оцеляване. Абе аз съм имал блокове в мен майко. Mm. Няма. Няма легла. И в тази най-голямата къща, ако няма легла не знам. Чест! Mm. Ей, аз си загубих меча. Mm. Тук поне има... ядене. Така... Крафтинг тейбъл някъде. Не виждам. Още едно. Оф, ядане. Добре, поне ще ям на поразия. Ще започна с този пай. И разбира се, има всичко друго, но не е легло. А защо Майнкрафта понякога бъгва, нямам никаква идея, тук още го видях. Да убие Ле Леле, това там е гард, чакайте да не се закачам с него. Че предият път ме ступа доста. Библиотека. О, мога да взема някоя книга. Не. Окей. Okay. Аз не знам как е възможно да разкрием всички рецепти, при положение, че те са толкова разбъркани. И нямат логика. Golden Apple Крава. Как става това? Тикви. Това може би са някакви рецепти. Някаква рода. Или шкаф. По-скоро родата бих взел. Ам... А ако сложа повече от една тиква. Опа. Няма нищо. Окей, нека взема тези роди. Да убия една кокошка. Колко кръв е? 25 то не мога да се занимавам. Как ще имам кокошка 25 кръв? намерих още един лъки блок. Нищо! Сериозно! Значи минали, миналия път ме уби, а сега нищо! Е това ако е късметлийски блок, не знам. А! Ясно! Наистина е бил много късметлийски. Виждам нещо от кварц. Нека видим какво е това. Тук са на тази версия не се е плува по-бързо под водата. Темит. А uh, what? Това е руска кокошка и е 36 кръв. Пъки блок. Я, най-накрая да ми даде нещо. Emerald Hole. А мога ли да питам защо ми дава само и единствено мутики? Ако повече кръв ли бие? Даже по-малко от другата. Превръщаме връщаме се отново тук където ме пребиха. А какъв е този пардяз звук около мене, нямам никаква идея. Леле, моля ти се не ме кой. Предполагам си ме забравил вече. Не съм направил зло на никой. Не съм направил зло на никой. Мале, ма той надо има. А някакво кралство ли трябва да бъде? Не знам. И сега тук също няма да има легло, нали? Здравей. Вещица! Тук има бикън. А не, това ми е смърта. Дам. Раницата ми. Той е толкова трудно да вземам предмети, че да разгледам различни рецепти, че да не ви говоря. Нека вземем уид, за да направим хляб. Ако разбира се, имаме толкова готов. Е, ма няма да имаме. А, може и да успеем. Да. За два хляба имаме. Така. Крафтинг тейбъл. Да видим. Какво ни дава хляба? А, стилород, сериозно. Водопроводна траба някаква. Добре, определено този мод е направо невъзможен. Без китка реално няма как да взема никакъв камък. А, е това мога да взема гравала. Дали има някаква рецепта с него, не знам, сега ще проверим. Аз се направо препотих. Няма. Ам... Няма. Там е проблема, че буквално не знам с кой предмет има рецепти. Може да ми напишете долу в коментарите какви рецепти желаете да пробвам и в следващият епизод специално ще изрежа няколко от вашите коментари, които ще използвам като рецепти в играта. А разбира се, ако желаете още подобни видеа, не забравяйте да разчупите лайк бутона, и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линка в всичките ми социални мрежи може да открите долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. па и до следващия път.